новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Бойчо Попов, главен редактор на сайта InvestorBG. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Насочвам те първо към компанията Tesla, която беше лидер по ръст на акциите за 2020 година на американската борса NASDAQ. Какво се случва с финансовите резултати на компанията, които бяха обявени преди часове? Ами, очаквано Тесла отчете първата си целогодишна печалба и изложи планове за рязко увеличаване на производството през следващите години, след като отговори на нарастващото търсене на електрически превозни средства с рекордни доставки. Производителят на автомобили от Силициевата долина очаква да увеличи своите доставки с около 50% годишно. И както каза и главните изпълнителни директори Илон Мъск по време на представянето на финансовите резултати в сряда, вероятно ще надвиши този процент през следващата и през тази и през следващата година. Ще припомня, че през миналата година компанията достави около 500 000 превозни средства на своите клиенти. А през миналата година Мъск заложи за цел да достави около 840 до 1 000 000 превозни средства през тази година, 2021, докато прогнозата на Wall Street е дори малко по-песимистична за 796 000 превозни средства. Като цяло за годината Tesla отчета е печалба от 721 милиона долара, приходи за около 31 милиарда и половина долара, подкрепени от увеличението на доставките и, разбира се, по-високите приходи от регулаторни кредити. За сравнение, само през 2019 година концернът отчете загуба от 862 милиона долара и приходи от 24 милиарда и 600 милиона долара. Компанията надхвърли очакванията за приходите на Уолл Стрит, които бяха за около 31 милиарда и 100 милиона долара, въпреки че не успя да отговори обаче на прогнозите за печалбата, за печалбата си. Именно това доведе до спад в следборсовата сесия. Те са акциите на компанията се обесцениха с над 7% по време на разширената търговия, след като затвориха с понижение от 2,1% редовната търговия до 864 долара и 16 цента. Ще цитирам само един анализатор, Дан Айвс от Wedbush Securities, който следи редовно компанията. Той смята, че като цяло инвеститорите продължават да са фокусирани върху картината на рентабилността, а пък рентабилността, маржът продължава да спада през последните няколко тримесечия. Представянето на 17-годишната компания, съчетано и с така широко разпространение ентусиазъм за електрическите превозни средства, генерира ръст от над 700% на акциите през миналата година и превърна Тесла в най-ценния производител на автомобили в света. Поредицата от 3-месечни печалби позволи на компанията да си осигури и място в индекса S&P 500 и сега това всъщност е първият отчет, който компанията представя като син чип. Бойо, Apple също отчете добри резултати, но компанията е доста предпазлива в прогнозите си. Разкажи ни повече. Точно така, и това всъщност е причината акциите на компанията да се обесценят с повече от 3% в разширената сесия. Предпазливите прогнози на ръководителите все пак успяха да засенчат наистина добрите 3-месечни приходи, които за първи път надминаха 100 милиарда долара. Въпреки че компанията не представи официална прогноза за четвърто поредно тримесечие, ръководителите заявиха, че ръстът от продажбите на AirPods и други носими устройства ще се забави през текущото тримесечие. Също така те предупредиха, че продажбите на услуги през периода ще бъдат по-слаби в сравнение с тези година по-рано. Въпреки това обаче, наистина изключително силно 3-месечие. Шарън Крос от Cross Research, например, казва, че това, което натоварва акциите в момента е, че не дадаха, че компанията не даде официална прогноза за пореден път. Приходите са нараснали с 21%, до, както казах, за първи път над 100 милиарда долара, по точно 111 милиарда и 400 милиона долара.
Данни на Bloomberg показаха, че анализаторите са очаквали доста по-низки приходи 103 милиарда и 100 милиона долара. Печалбата пък беше от 1 долар и 68 цента на акция, което също надмина прогнозите на Wall Street. По принцип очакванията към Apple, както знаете, нашите зрители са доста високи по отношение и на новия супер цикъл около айфоните, при който милиони съществуващи потребители актуализират своите налични устройства, застаряващи устройства. Компанията представи наскоро и други нови устройства, включително актуализиран Apple Watch. Търсенето на iPad, Mac, компютрите и услугите нарастват, тъй като все повече хора са принудени да работят и да учат от своите домове. Акциите поскъпнаха с повече от 20% през последните 3 месеца, затваряйки в сряда на ниво от 142 долара и 6 цента. Приходите, разбира се, бяха стимулирани от iPhone 12, първата серия на iPhone, която включва 4 нови модела и възможност за 5G свързаност. Като цяло, обаче, растат и средните цени на продаваните устройства. Например, в Съединените щати средната цена на iPhone се е повишила от 809 долара до 873 долара преди година, защото мнозина купувачи гравитират около по-скъпите модели, които всъщност имат наистина възможност за 5G възможности. Като цяло, благодаря ти за тази информация, Бойо. Главният редактор на Investor BG Бойчо Попов с актуалните новини от света на високите технологии. Повече за тези теми четете на сайта Investor BG.